Здравейте, приятели! Аз съм Влади Банчев, а вие отново с красота и сила. Днес ще тренираме с един истински шампион, човек, който става 2 пъти европейски, при юноши и при мъже, и 2 пъти световен, също при юноши и също при мъже. Здравей, Иване! Здравей! Много се радвам, че преучастваш в моето предаване. Аз също. Каква тренировка ще направим днес? Днес ще правим сила, по-точно взривна сила. Аз съм бивш световен шампион, както каза, по вдигане на тежести и съм треньор също по вдигане на тежести и при нас основно се използва вдигането от тежести взривна сила. Няма да ви показваме изхвърляне и сласкване, класическите движения по вдигане на тежести, затова ще направим клякане, тяга мъртва и лежанка по същия принцип, както правим тренировките по вдигане на тежести. Започва красота и сила. В днешното предаване ще ви запознаем с двукратния световен шампион по вдигане на тежести Иван Чакъров. Щангистът ще ни научи как да тренираме тежко и как да увеличим силата си в трите основни движения – клек, лег и мъртва тяга. С кое упражнение започвате вашата подготовка по вдигане на тежести? Днес започвам с тяга. Всяка тренировка започва с предварителна загрявка, загряват се мускулите, правим стречинг, за да може да се кръвоснабдим мускулите и се започва с максимално ниска тежест. Не се правят големи повторения, просто се подготвя мускула, за да може да изпълни накрая максималната тежест, без да е уморен. Колко повторения правим при загрявката? Можем да започнем, например, както тук са 50 кг, правим 2 повторения по 5 бройки, после качваме скокане през 10 кг, докато стигнем максималната тежест. При 80% стигане преди макса, бройките са не повече от 2. И на максимална тежест повече от 1 единица. Вече това е. И упражненията се изпълняват с максимална бързина. Тоест, по бързина имаш предвид бързо изпълняваме самото движение или къси почивки между загрявките? Бързо изпълнение на движенията и почивките, особено при максималното, са между 2 и 3 минути. Не са като при другите тренировки, които се тренира за силова издържливост и така нататък. Нека тогава да видим как се прави това упражнение за греем. Ще ви покажа как се прави правилното изпълнение, защото има някои неща, които трябва да се знаят. Много е важно кръста да се държи. Навеждаме се към щангата, разкрачваме стабилен стоеж и фащаме щангата на нивото на рамената. Кръстът е прав, сгъваме краката, главата е водещата, тя винаги трябва да гледа нагоре. И издърпваме щангата. Значи, сигурно сте забелязали, че фанах като изпълнението като за силов трибой. В щангите фата, имаме специфичен фат, се казва ключ. Пръстът е между лоста и другите пръсти, понеже когато взривяваме щангата от бедрата, за да не се разтвори и да не се ударим. Тук изпълняваме няколко серии по 4-5 повторения. Да. Като постепенно през 10 кг увеличаваме. През 10 кг увеличаваме. Добре, нека да сложим още килограма. Колко почиваме между тези серийки? 1-2 минутки загряващите? Да, между сериите се почива между 1 и 2 минути. Вече при максималното малко повече се почива между 2 и 3 минути, за да може да се възстанови мускула и да може да се изпълни пак упражнението. Има ли разлика между това изпълнение, вашето на мъртва тяга и това на трибойците, освен хвата? Не, друга разлика няма. Никаква? Никаква. Искам да попитам, ти също така имаш и 2 световни рекорда всъщност. Имах, да, това световни рекорди. 2 световни рекорда, на кое движение бяха? На изхвърляне. Какви са твоите лични резултати? В изхвърлянето ми е 187, в сласкането 230 кг. На какво лично тегло? На килограм 90 кг лично тегло. Втората загряваща серия, мисля аз да направя с цел нашия гост да ми каже моите грешки, евентуално ако има такива, и да затвърдим това, което каза ти, как се прави тягата. След като застанем след краш на раменете, значи казваш пак долу-горе на вашия хват, раменете, гърба прав,
гъваме колелата. Вашия хват е по този начин, така ли? Да, това Когато съм захванал с палеци, палеци средния. другите Да. пъти, да. Но в случай ще направим трибойския, по-лесния, който е. По-лесно, Два ако е неща. прав, главата е също напред, защото тя е водеща. Главата винаги гледа напред, ако гледаме долу, рискуваме да се Долу контузиме. гледаме, да. Ако гледаме нагоре, пък Центъра на залитваме. тежестта се премества напред и се получават Да. контузии. Като трябва винаги първото повторение да сме максимално клекнали, за да изолираме повече, да не товариме кръста излишно. И като гледаме да правим повече клек, отколкото навеждане. Аз направих малко повече повторения, но все пак аз не гоня сила. Кажи ми, колко често правите тренировка за сила? При Иван Абаджиев тренирахме по 3 пъти на ден. До петък, в събота правихме 2 тренировки и в неделя една. Не смяташ ли, че толкова много тренировки 3 пъти на ден, 7 дни, седмицата почти, е прекалено много организъм, все пак една тренировка, тя само руши мускула, тя не го изгражда. Иван Абаджиев е направил много експерименти върху тренировката за сила и е стигнал до този извод, че трябва да се прави тренировка между 90 и 100% всеки ден, по 3 пъти на ден, за да се стигне до тези високи постижения. А кога успява мускул да се възстанови, тъй като всеки ден тренировки, това е един постоянен удар върху мускул по 3 пъти на ден, на следващия ден как успяваш да влезе и пак да имаш 100%? Вече не мога да стигнем истинското си максимално и се работи някъде около 90%, но въпреки това има огромен ефект върху организма и мускула постепенно се адаптира към тази тренировка, почва да възстановява все по-бързо. След като вече направихме пак минута-две почивка, докато говорихме, ще слагаме ли още тежести на щангата? Да, ще сложим още малко и да Нека да ги сложим. едно максимално. По време на тренировка следите ли резултатите на тези спомагателни движения, като клек, лек, тяга, колко килограми вдигате, или гледате само крайния резултат вече на самото изтласкване или изхвърляне? Повече следим класическите упражнения, защото те не са необходими на състезания, а клякането тяга с спомагателни упражнения, с тях просто поддържаме силата на мускул. А колко е важна храната при вас? Защото знаем, че за културистите, които търсят обем, това е най-важното, повече от тренировката. При вас колко е важна самата храна? При нас също е важна много храната, трябва да се яде много белтъчна храна, месо, яйца, сирене и така нататък. За да може организма да възстанови влакната, които е загубил по време процес на тренировка. А някакви диети спазвате ли или просто опитвате да ядете повече? Като не говорим, нали, за предсъстезание, когато сваляте килограми. Специално диети няма. А само предсъстезание, как сваляте килограми, тъй като вие доста килограми сваляте? Повече свалят тези, които са в по-малка категория. Основното е пак с диета, основно белтъчна храна, месо, сални. А доколко е важна сауната, тъй като знам, че при нея се сваля само вода, излишни токсини, не сваляш мазнини. Може би преди състезание, но аз не смятам, че това е метод за сваляне на килограми. Сауната, в принцип, да изхвърля само водата, но сваляли сме преди състезание около килограм, килограм и половина, което е много важно за нас, без да губим мускулна маса. Не се ли чувстваш твърде изморен след такава сауна? Имаме известно време след сауната, имаме време, за да може да възстановим организма.